Датата е 24 февруари 2024 година. Това са кадри от поредната ни разходка с Ивчо, с влак. Иво, това ли е нашата класа? Не. А защо тогава искаш да натиснеш това? Добре, защо? Защо го затваряш? Исках да го затворя. Ема добре, ама те не знаят, могат да не знаят хората как да го отворят. Знаят си. Ти понеже не знаеш, трябва да им кажеш на хората. Взели сме си билети за първа класа. Най-вероятно това е първа класа. Не дай да го затваряш и този. Добре. Това ли е първа класа? А ти имаш, че не е някъде натам? Това не е първа класа, где са? Първа класа. Добре, гледай кои са билетите и кои са местата. Видиш ли кои са местата? Сега ще ти кажа кои са местата. Провери кои са местата. Запасено място. Места. Запасено място. Място 86. Да, и кое е друго? И другото е... място... Другото място е 84. Добре. Значи, предполагам, че са тук. Да. Ето тук са. Здравейте. 86, 84. Ето това са. 86. И 84. Идеално. Сега повикаляме малко из вагоните. Хайде да ги видим. Хайде. Снимай как се затваря. Ето. Добре. Давай там да гледаме. Хайде. Хайде да излезем само. Да си влезем в нашия вагон тук, хайде. Айде, ма ще затворя. Добре, щом ще затваряш, ще затваряш, хайде. Хайде, щом ще затваряш. Правим си разходки, от един вагон отиваме на другия. И сега пак ще отиваме в първа класа. В нашия вагон. 46. Ето другото, тук беше. Тук ще влезе. Добре, бе, са тук. Щом? Аз ти казах, че няма да влизам оттам. Защо? Айде. Ти като... Бързо минавай! Бързо минавай! Нищо няма да стане. Айде. Виж. Добре, айде. Вратите се затварят. Айде се малко да седнем, искаш ли? Айде. Айде. И седнем. Айде, сядай си на място, айде. Сядай си на място. Тръгваме от Централна Вера, София.
Ето вече сме на гара Костенец. Слезахме при около 7-8 минути влака. Той тръгва и в момента го изпращам. Сега ще търсим варианти да отидем до селото Костенец, където ще видим Костенския водопад. Костенец. Ето го влакчето. Айде, Иво. Айде към. Давай натам. Костенец. Ето ни, вече сме в подножието на Костенския водопад. Дойдохме с такси от града, който струва 10 лева. Струваше. Човек ще дойде да ни вземе и на връщане. Тук е пълно с коли и с хора. И сега отиваме към... Но искам първо да снемем тези табелки. 100 метра Костенски водопад, хижа приема 4 часа. Храм Успение Богородична 1 км, месец Горна църква 1 км, река Чавча. Това е река Чавча, която е не е много пълна, но айде сега към водопада. Ивчо каза, че е идвал на този водопад на екскурзия. Реката красива. Ето го и водопада.
Цяло нещо в Турция. Ето всичко. Обърни се, моето момче. Това е Косовски водопад. Дойде време за връщането в София. В гара Костенец сме. Ходихме до водопада, Косовски водопад, хапнахме, пинахме. И ето сега идва и влакът на връщане, който ще вземем. Пътнически влак. Давай, качвай се тук, качвай се. Ще можеш ли да го отвориш? Да. Не искам купе. Айде, давай, добре. Където искаш, давай. Къде ще влезем? Тук ли ще влезем? Не. А къде? Купе няма смисъл. Те са заети купе. Аз предвиждам тук, Ивчо. Ивчо, дай тук, виж. Ето. Не. Искам купета. Какво правя? Купето е по-добре. Добре. Отваряй. Да ти я дръж. Няма сила. Айде. Минавам. Ето ни в купенце. А ти да знаеш, че има купенце. Да, купе. И ще си намерим някое свободно купенце. Може и да има, може и да няма. Някое свободно купенце да си намерим. Абе. Някое свободно купенце. Още така. Айде сега се върнем там, където нямаше свободни купенце. Айде се върнем, айде. Къде? Искаш ли тук? Добре, айде, добре. Това как се отваря? Ами не знам как ще отваря. Ето така. Здравейте. Здрасти. Купе. Слушай ли момче? Ами, опитва се да слуша. Какво кажеш? Какво кажеш по въпрос? Да. Слушай дето. Като по-разно ще го направим един машиниц. Какво ще кажеш? Да. Той, Айде. той точно това в момента казва. Добре, Седи. Ще имаш тема за размисъл сега. Ето ви няколко минути, може би секунди преди да спреме на централна гара София.
Чакай да спре. Чакай. Está como loco por él, a ver a alguien. Está como loco por él. Ya, por fin. Pero pon el nombre de la estación. Чакай да спре. Айде сега. Айде сега. Gracias, Dios mío. Vamos. Espera, Ще можеш ли? Няма да можеш. depende cómo se abre. Няма да можеш, няма да можеш. Де. А, добре, добре. Браво. Браво, браво. Благодаря. Айде.